Doctora, e neste breve slime, é do Curvitrem, pasta de zubi, shampoo, ácido zelotose, cactus de casa, e nesta da barca tem escrava cutica, e и да започваме. Ето да слагаме и пастата. Сега ще го спра за друго малко да го разбъркам. Ето разбърках го, сега слагаме и шампуана. Сега ще го спра за да сложа. Ето сега ще го разбъркам. Ето както ли стана. Слагате го в хладилника и чакате. Чакай само да го пипна. Дори нямам нищо на пръста. Яко е. И отива малко в хладилника.